Двама българи, които внасят стари коли от Англия, са останали без пари за гориво. Единствената им надежда да се приберат до дома са група черни, потни, натурални роми от Кричим. Апетитната проститутка Олга решава да избяга с помощта на 4 германци от дагестанския си сводник. Афганистански терорист, който планира да взриви Клонската катедрала, се крие в България. Жената на бивш полковник от КГБ е отвлечена, а акция на руски командоси е осуетена от цигански катун. И следите на всички водят към пусто село край Стражица, където 3 изковели старци дигат революция срещу държавата. Събитията постепенно се заплитат и никой не знае дали ще се разплетат, дори когато за случилото се научават премиерът на Република България и президентът на Руската федерация. Революция с аритмия от декември 2011 в добрите книжарници.